Ескалира скандалът за това кой е виновен за контузиите на Осман Дембеле и Дезире Дуе. От ПСЖ вдигнаха вой до небесата, след като се разбра, че Дембеле е аут за около 2 месеца. Травмата му дойде в мача на Франция с Украйна в петък. Клубът настоя в комюнике. Националният отбор не са третирали правилно техния ас и това е довело до предстоящото му дълго отсъствие от терените. Също и до това на Дуе, който пък е аут за около месец. Парижани твърдят, че техните медицински препоръки не са били взети под внимание от селекционния щаб. Затова изискват прозрачност в отношенията между медицинските и спортните щабове на клубните отбори и националния. За целта предлагат нов координационен протокол. От Френската футболна федерация обаче излязоха с контра на ПСЖ. Те застанаха твърдо зад щаба на селекционера Дидие Дешан в декларация пред френските медии. Там се настоява за промени в преситения от мачове календар. Да припомним, Дембеле първо изигра 49 мача през главния минал сезон на Еврошампионите, а лятото и още 4 на клубния мондиал. Сега той и Дуе няма да помагат не само срещу Ланс в неделя, а и срещу Аталанта, Марсилия, Барселона и Лил. Случайно от ПСЖ бучат и фучат. Отсъствието на двамата асове, разбира се, е огромен фактор и в нашите предвиждания за мачовете на парижаните. Може да ги следиш редовно на нашия уебсайт, детайлни обосновки и голяма точност. Спорно.